много хубави празници идват и само да ви кажа, че след малко Асето ще ни разкаже как да направим Коледата си незабравима. А сега, ако идва на студиото на Асето, е незабравимо. За мен е празник и за зрителите също. Да, празник беше и това интервю, което Силвия Канин взе за Сил Найденов, който толкова рядко напоследък говори. Слава Богу, пее често. Да, наистина това е постижение, че той дава интервю специално за нашето предаване. И между другото, аз мисля, че е много важно хора като него да говорят обаче по-често, защото той е сред тези хора на изкуството, които не се притесняват да споделят откровено позиции, да защитават дори непопулярни мнения. И може би една от причините да не може да се създаде тази партия на талантливите е, че повечето наистина стойностни хора не са конюнктурни. Те се свиват от агресията на простащината. Те предпочитат да живеят в своя така по-духовен свят и, за съжаление, на преден план минават тези некадърните и бездарните, за които той говори. Просто цялата интелигенция има усещането, че малко се е свила в мишна дупка. И затова трябва да се говори. Така можем да се преборим за това, за което се бори. Да кажа, че по принцип имам теория за спасение на държавата. Според мен е, че единственият начин да бъде спасена тази държава, защото наистина си права, простащината доста е така притиснала във ъгъла интелигенцията, ако мога така да кажа, но това не е случайно. Това не е случайно. Интелигенцията ще се появи тогава, когато трябва. Всъщност това е моята теория. Тя изчаква... Тази интелигенция вече 30 години изчаква. Добре. Изчаква на пористата простащина сама да се откаже ли? А простащината става... Не. Да чуем Ева Перония, ако обичате. Не може на фона на тази простащина да тръгнат и те да се бутат, нали? Сещате тогава. Няма не, Вевчеве, не става дума да се бутат, а да изразяват позиции, както го прави Васко. Аз съм била свидетел. Те изразяват своите позиции. Къде ги изразяват? Просто само с изразяване не става кризи, само с говорене не става. Добре, как си представяш, че ще се дръпнат те на пористи и на хални хора? Представям си, че един ден те в момента си се събират и се подготвят и един ден просто... Къде се подготвят? Това е моя теория, Криси. Няма как да я разбереш ти. Има някакви тайни интелигентски общества, защото които тя прави репортажи. Просто преспирациите, а тя е наясно с тези неща. Просто смятам, че един ден тази интелигенция наистина ще се надигне и това е нашето спасение. Надявам се това да стане скоро. Че ти наистина ли вярваш в това? Много утопична е твоята теория. Вярвам. Че те се подготвят по някакъв начин да дойде техния мик и... Не вярвам, че се подготвят. Вярвам, че изчакват подходящия момент, защото само простака се бута с простаците. Абе, че да не би Юли да е на сбирка такава тайна на интелигенцията, бе. Да не дойде тук да се обяви за... Никой не може подходяща, не се оказва сам. Кой е подходящия момент? Те пникнат като гъби, все повече и повече вземат, все повече територии. Ще се получат пробойни някъде, така че... Е, че имам чувство, че пише сценарий за някакъв фантастичен, фантасмагоричен филм. В главата аз виждам също. Човек трябва да си казва мнението, като Васил Найденов. Ама с казване не става, Криси. Говорене, всички говорят дела, трябва дела. Какви дела да излезат? Ние може да си говорим, но всъщност ще се случат нещата, когато хората започнат да действат. Само с говорене... А какво точно да направят? Как да действат интелигенцията? Как да действат? Това са хора на словото, те са силни с... Вече има хора, които гласуват за мен. Да, чакай, че ми стана интересно. Това са хора наистина на словото. Те са силни с думите, с позицията си, с способността да убеждават... Да увличат хора след себе си, да ги мотивират по даден въпрос, дадена кауза. Хората да не мълчат. Само така могат да се променят нещата. В момента, за съжаление, по-голямата част от масата е много заблудена и я водят в съвсем друга насока. Така че, но това е твърде... Еми, за това да излезе интелигенцията. Това е твърде неразбираемо за нас. Не стана много шукано. Това е някаква конспиративна теория. Според мен е нещо, което не ни казва. Ние говорим за... Да, така звучи, сякаш знае нещо, което не ни казва. Ние говорим за интелигенцията, а това, за което говореше според мен Васил Найденов, беше не толкова партия на артистите и на талантливите, а по-скоро партия на стойностните, смислени и достойни хора. Разбира се. Я кажи ти, ако имаш машина на времето, къде ще отидеш? Аз ли? Аз честно ти кажа, по-скоро напред бих отишъл, защото аз съм изключително нетърпелив за бъдещето и това ме увлича повече. Прекалено малък съм, за да казвам, че бих се върнал в детството.
Не ми е толкова интересно. В момента се чувствам по-щастлив и воля по-интересен живот, отколкото като бях на малко. А по-скоро го разширих не само в твоя живот, а в времена, назад във времето, епохи, напред къде ти се живее. Напред ми се пътува, не назад. Напред, добре. И на мен ми е любопитно напред, но по-скоро бих проявила малко сантименти. Ще се върна в студентските години, които ми бяха толкова страхотни и прекрасни, но през цялото време не го оценявах достатъчно, защото много се тревожих за бъдещето. Какво ще стане сега? Аз искам в някакво романтично време. Може би Бел епок, някъде. Да, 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 да. Запиши още едно. За сега мисля да не пътувам с машина на времето, а с БДЖ. Хубава връзка правиш. Да, преди това обаче само да ви кажа, че в събота ще бъда водеща на едно събитие, на което ще пее Васил Найденов. Нямам търпение задължително и ще направя всичко, което е по силите ми, за да го поканя тук при теб, Гала. Много ми се иска да си поговорите. Той ни е бил неведнъж гост, много го обичам. Мисля, че симпатиите са взаимни. Наистина ни е много близък на предаването на всички ни. Работил дълго време и с Тара като негов режисьор. Много го обичаме. Ще се радвам много да дойде. Но да го нацелуваш на първо време и да сме весели празници. Ще го нацелувам, да. А до тогава сега ще видим едно видео. Преди да го видим, разбира се, ще ви кажа, че Майя Манолова ще бъде наш гост, макар и не директно, индиректно, чрез видео, от което ще видим. То е заснето на церемонията за мода, БГ мода, модна икона. Да, ние си беше там заедно с нея. Също взе награда и тя също спечели награда за най-стилен политик. Да. Неведнъж сме говорили, че политиците наистина трябва да внимават как се обличат и да поддържат един стил, който да е достоен за работата, която вършат. Майя Манолова се справя очевидно много добре с това. А сега виждаме кадри от влака, където тя така изнесе своето работно място и своята приемна. Но ти не си пътувала с този влак? Не, с този не съм, а може би трябва. Виждам, че всички доста добре се чувстват вътре. Ако се спомняте, и беше отнет служебния автомобил, тъй като се говореше, че тя го използва за лични нужди, заедно с НСО-то. И тя реши да използва БДЖ-то. И там да работи, да. Там да поработи. С много други инициативи се занимаваше през тази година. Дина, ще говорим за това. Бъди цял доклад и взе се за тая Майя. Мога още обаче да не ви досъдя. Нека да видим видеото. И тогава. Маша Манолова, винаги сте изглеждали перфектно и това наистина не е комплимент. Кога една жена успява да се справи с такива сериозни ангажименти като вашите и с това да изглежда толкова добре? Какво ви коства? Въпрос на отношение и уважение към околните е да полагаш старания да изглеждаш добре. Признавам си, че обикновено давам превес на съдържанието над формата, смятайки, че един красив ум може да излъчва чар, присъствие, обаяние и без да е притежател на туалети от световни дизайнери. Но пък от друга страна е важно да се полагат усилия, за да изглеждаш добре, така че да се постигне единство между форма и съдържание. Така че Оценявам всички жени, които полагат усилия, за да изглеждат добре. На някои им се получава естествено, на други не ни се получава естествено. На прага на новата година, каква равносметка си давате като жена, като майка, като политик, като общественик? Че за поредна година усилията, вниманието, времето са насочени към работата, която върша. Винаги посрещам с чувство за вина коледните празници. Сега имам и малък внук, на когото си бях обещала, че ще отделя много време, но никак не ми се получава. Така че, какво да пожелая? Някак си да успяваме да бъдем на 100% отдадени на работата си, без това да влияе на най-близките, на отношението и времето към най-близките ни хора, защото те го заслужават. Да. Истината е, че с много интересни инициативи се занимава напоследък Майя Манолова. Това не можем да го отречем, въпреки че омбудсманът няма особено много функции. Тя обаче успява някакси да даде добър пример. Подкрепи майките на деца, инвалиди. Също така започна да използва обществен транспорт, за да покаже точно какво трябва, как трябва да постъпват политиците и много други неща. Затова няма как да не я поздравим. Поздравявам.
ама и заздравяваме. Защото и за това случая, да, с Криси добър е била. Тъй като тя мисли, аз мога да се сетя дали предишни години са давали модна икона за политик в областта на политиката. Не мога да се сетя. Тъй като бяхме там заедно, самата тя сподели, че се притеснява, тъй като заема един важен пост, а пък получава една модна награда. И аз си казах, че няма никакво основание за това притеснение, защото действително в областта на политиката, това са наши избраници, това са хора, които са по високите етажи на властта. Вярно, че всяка професия има един дрес-код, но смятам, че е важно, освен красивия ум, за който тя говори, все пак и хората, които ни управляват и в парламента също така, да бъдат добре облечени, да бъдат елегантни. Това не означава, че трябва да бъдат с маркови дрехи. И имаме много примери по света. Спомняте си Мадлин Олбрайт с нейните брошки, с които говорише и бяха знаци. Виждам, че Майя Манолова има такава брошка. Говорили сме за Трюдо и неговите шарени чорапи. Илиан го имитира и той ходи с такива. Не знам кой кого не. Може Трюдо да го имитира него. Става дума, че наистина политиците извървяха един път от... Говорили сме и друг път от хавлиените чорапи и костюмите от пясъчна куприна. Тя наистина мисля, че е най-стилната сред дамите. И може да бъде пример за подражание. Никога не съм я видяла без причина. Да. Това е уважение към избирателя, към самата теб. Но много ми хареса това, което каза, че не е нужно да имаш много скъпи дизайнерски маркови дрехи, за да си силен и да изглеждаш добре и да се поддържаш във форма. Гала, защото Криси вметна за Мадлин Олбрайт и нейните брошки. Да. Те носеха послание. По нейните брошки можеше да се разбере нейната политическа позиция. Днес Криси е без брошка. И това е нека послание. Да тълкуваме. Какво ли съм замислила, ама по-късно ще разберете. Но пък с какви красиви обици. Но пък да, днес имам други бижута. Да. Тук е малко смешно, но теорията на Евчето. Аз имам тук теория за... Добре. За съжаление няма как да се реализира, защото лошо светът е устроен, а можело е по-иначе, но тук ми се искаше Бог да е нанесъл едни корекции в творението си. Защо този красив ум не можеше да се отразява винаги? Всички хора, които имат красив ум, които са начетени, които полагат усилия, които са образовани, да имат много красиви лица. Виждайки веднага да разбираш, че този човек е много образован, че този човек чете много, а не си инжектирал всичко по лицето. По същия начин, човек с красиво сърце да има прекрасно тяло, да не трябва да виси по цял ден в фитнеса, да прави клекове и да вдига една штанга 200 кг, а колкото добрини направиш, толкова по-добре да изглежда тялото ти. И обратното, като спреш да четеш, виждаш, че се появят бръчки, поогрузняваш, започваш отново да се образоваш. Това да са усилията, които да полагаш, да имаш красив външен вид. Звучи чудесно, но не би било много хубаво. Гласувам за. Много ми се иска. Моето е категорично утопия, Криси, за съжаление. Така би могъл да познаваш всеки един човек, дали има добро сърце, дали има добро сърце. Всеки ще се стреми. Аз мисля, че така можеш и в момента да познаваш хората, защото нищо не личи повече на едно лице от броя прочетени книги. Наистина. Абе, понякога... Е, айде, моля се. Слагаме очила с диоптер, той, но изглежда... Според мен само добрина. Колко? Четири. Според мен само добрината, която човек носи в себе си, се отразява по някакъв начин на неговото лице, но то не е, за съжаление, под формата на да не излизат бръчки и така под някаква... Ами това е друго, да, може би някаква удохотвореност, нещо такова, аз говоря за малко по-кай неща. Хора са външно удохотворени. Но наистина е така. Дори да не са красиви всички, личи тази вътрешното богатство си изписва на лице. Точно това е свързано с така, онези думи, че до 40 всеки изглежда добре, защото по някакъв начин човек е все още свеж млад, след 40 както заслужава. Така че това може би е точно духотвореността, това, Гала, което се изписва вече нещо, на лицето ти. Нали, ако ще цитираме такива по-сериозни мисли, че думите изразяват мисълта на човека, лицето изразява мисълта на Господ. Някак си нещата са свързани. Аз си мисля, че броя прочетени книги, доброто сърце и това са неща, които личат. Те не могат да бъдат скрити зад очила с диоптер или зад прическа или зад еди какво си. На мен ми е интересно и нещо друго.
Тъй като Евчето в нейното дълго интро заговори за... Това беше само НС... половината. Само половината. Днеска си по-обрана. Заговори за НСО-то, за БДЖ-то. В световен мащаб никак не е събитие политици на високи постове да използват градски транспорт. Един от най-видните представители. Той е редовно в метрото в Лондон и в градския... За Борис Джонсон. За мен това е едно от най-естествените неща и като че ли НСО-то пази избраниците от народната любов. Аз и мисля, че ако някога се случи, че съм на виден пост или вземам някакво такова, аз с удоволствие... Не, не се подготвям, говоря хипотетично. С удоволствие бих използвал градски транспорт и то не за друго, не заради популизма, не заради това, че това би ми донесло покачване в рейтинга или нещо такова, а защото така най-лесно можеш да усетиш нагласите в обществото. Аз мисля, че това е пък другата крайност. Сега нормално е, плюс това живеем във време, в което трябва да има и мерки за сигурност и така нататък. Тоест, не от време на време, ти трябва да се срещаш с хората, но сега по всички да ги качим на колело, за да опознаем болките на народа. Транспорт крие своите опасности. Малко ми е край. Опасно е с колело, особено пък ако метеорологичните условия не са достатъчно подходящи, което пък ни води към следващото ни видео, което... Явиш кой последен се качи в трамвай, искам да покажа. Ето, популистка. Браво. Нещо да ми кажете. Дупчи ли билет? Дупчих, разбира се. Не знаех колко струва, обаче разбрах. Човек от време на време трябва да прави. От време на време, да, но не това да се градски транспорт и най-вече използвам метро доста често, защото пък аз съм много... Ма ти още не си министър, омбудсман. Не, и по принцип имам си... Не, нямам предвид. Дори някой, който не е омбудсман, ни са председатели, каквото и да било. Според мен е важно да използваме повече... Метрото мисля, че е най-добрият вариант, защото другите не нямат... Особено не, защото хората ходят постоянно с колите си, има едно задръстване, замърсяване, всякакви такива неща, които не искам да ви... А и често срещаме хора, които са сами в автомобил. Абсолютно. Нали, доста по-отговорно е. И не всички живеем в Лозенец и не ходим заедно до Нови Хан, но това ще го обсъдим след като видим това, не след като, в рекламата, но искам, бях започнал да ви показвам, да ви говоря, че ще видим видео с Деси Банова, малко моето сладко прелюдие с метеорологичните условия и ходенето с колело, така към Деси Банова не се получи съвсем, но тя е в моят личен топ 4 любими синоптички. И, Абе, сега. Няма значение. Нека да видим какво е разказала Деси Банова. Всичките са ни любими. Много са ни готини синоптичките. Да. Деси много я обичаме. На нашата любима Ина Чочева. Но от най-любимите лица на нова телевизия, прекрасна мама. Деси, как си? Много съм щастлива, много съм заредена. Това, което може да ти е даде едно бебче, никой не може да ти го даде. Аз не мога да не отбележа колко прекрасно изглеждаш. Ти след първото раждане се възстанови супер бързо, обаче сега... Ами, знаеш ли, аз го отдавам първо на това, че аз кърмя, а кърменето помага за фигурата на жената. Освен това, се храня здравословно, с бебчо, прави упражнения. Общо, взето не се спирам, много съм активна и до голяма степен, разбира се, и ген. Смятам, че и вътрешно, когато човек е много щастлив и може да постигне всичко. И то му личи. Малкия Йоан, кажи ми за името. Как го избрахте, понеже дъщеря ти се казва Йоана? Знаеш ли, много интересно. Винаги съм харесвала това име и за момче, и за момиче. И в началото много се чудех, защото наистина е малко странно Йоана и Йоан. Но просто го споделих с Росен, той много го хареса. След това и с каката Йоана и тя каза, страхотно, значи ще бъде кръстено на мен. Не бях съвсем сигурна до края. При различни посещения и във Франция, и в Германия се случи така, че влизайки в катедрала, аз виждах първото нещо, което виждах, беше Свети Йоан. И най-интересното е, че Йоан се роди на 1 октомври и се оказа, че на 1 октомври се чества Свети Йоан Кокозел. Просто той си е дошъл с името и има
нещо като Божия намеса в избора на това име всъщност. Вие сте силно вярващи. Вярвате и в Бог и в знаците от съдбата. Кажи ми, как така го приема? Ревнува ли или вече свикна? Ами, аз съм наистина много щастлива, защото не очаквах това нещо. Тя вече почти е на 8 и всъщност разликата им е голяма. По-скоро ми помага. Страшно му се радва. Иска вече да играе. И казва, мамо, това бебе до кога ще спи? Теб сега различно ли ти е с момченце? Различно е не само защото е момченце, а защото е втори път, защото е вече по-осъзнато, защото първия път, нали, по-скоро много се притеснявах, не знаех дали правя нещата правилно. Сега вече се наслаждавам. Къде ще скарате празниците? Малък и бебокчо, обаче ще успеете ли да пътувате? Знам, че много обичате. Коледа е семейен празник, така че ще си бъдем вкъщи, ще се съберем с всички от семейството, а за нова година ще сме в Банско. Весело изкарване и страхотна нова година, вълшебна. Благодаря за всички, желая. Да. Колеги, виждате, докато ние се веселяхме на това коледно парти, Инчето работеше. Тя през цялото време работеше. Тази песен, това е на Биджи, аз си спомням идеално къде бях и точно какви движения Спомняш си. Искам да ви кажа, между другото, че за всички синоптички на нова тази година беше облачно с бебета. Слънчево, защо облачно? Шегувам се, има такъв филм, който запомня. Да, ясно, ама за тях е било слънчево. Наистина слънчево. Деси изглежда прекрасно, но това независимо, че така звучи много леко, лесно, ами аз съм грижим бебето. Тя е много дисциплиниран човек и съм сигурна, че има отговорност към това, че е на екран, че гледат хора и е направила всичко възможно, за да влезе в форма. Вярвам, че и спортува, и се храни умерено, и внимава с начина, по който живее, така че поздравяваме. Тя наистина изглежда много добре и това е свързано по някакъв начин и с предишната тема за модни икони. Т.е. за все пак усилията, които човек трябва да полага и как изглежда, и как се облича, и как се държи. Това не става съвсем така, не пада от небето. Точно така е. Действително се налагат усилия да се полагат. Точно така е. Второто бебче е Йоан. Дошло си е с името. Да е жив и здрав малки принц. То само как ще обръщат към тях с те трябва да има някаква разлика в... Не знам, но аз съм ви казвала, че на Стефан сестра му се казва Стефка. И Стефан и Стефка, много странно ми е, не знам. И Стефче. Стефче и Стефче. Да. Ми беше изключително любопитно, защото аз съм ви споделяла, че баща ми има близначка и съответно с мъжкото и женското име. И това ми е било така страхотна мистерия, но ето това вече да имате разлика в годините, наистина още по-особено ми се... Не, тя спомена тук и за знаци, има, да, и за свети Йоан, очевидно. А и наистина много хубаво има Йоан и при условие, че са разчитали пък такива знаци, виждала е това, което каза и в църква и след това се е родил на такъв ден. На деня, да. Най-нормално да бъде кръст. Детето с на мен ми е интересна темата, тъй като тя неминуемо прави съпоставка между първото си майчинство и второто. И тя казва именно за това колко по-осъзнато е второто раждане, колко по-спокоен си. Аз го видях това в разликата между отношението на нашите към мен и към сестра ми. Много си спомняш ти към бебе. Помна от малък. На мен затова не ми трябва машина на времето. Аз си спомням всичко. Така ли, я кажи какво с тебе беше и каква е разлика? Ми някакси по-строги бяха, по-изискващи, по-млади, по-така амбициозни. И по-неопитни, вероятно. Със сигурност, докато с сестра ми бяха много по-спокойни. Те знаеха вече, че няма напрежение, че всичко е наред, че могат да отгледат едно дете и да го възпитат. Нали така? Ясно е, той Юли не веднъж е казвал, че отношението към децата е коренно различно, защото децата са различни. Да. Но наистина второто майчинство е много по-осъзнато и по... някакси спокойно. Не се притесняваш толкова, че ще сбъркаш, че ще го щупиш бебето, че е такова. Елена, и аз виждам същото при сестра ми, защото първото беше супер строго възпитание, всичко трябва да е по конец, а втората вече всичко е по-спокойно, всичко някакси просто. Така си мечтаях, аз винаги съм си мечтала да, като по-малка да имам брат или сестрича върху и върху някой друг да се концентрират малко всички тези неща, които се проектираха и този малко стрес, ако се проваля, да има някой друг, който пък ще се справи така по-добре от мен.
Да. Затова трябва да се правят много бебета. Аз гледах сега преди... Да, сутринта в съблеканията щях да кажа. В гримьорната гледахме сутрешното предаване по Нова телевизия, където имаше много интересен репортаж за своеобразния бейби бум в Пловдив. Да, и аз го чух. И за многодетните семейства. Което е страхотно. Вече има такава тенденция за 3-4 деца на по-зрели години се раждат. Страхотно. Айде, ми кажи, като заговорихме за деца, какви са новите герои на децата? Тези, на които се възхищават, идолите, някой нов супергерой появил ли се в киното? Ох, миналият петък излезе филм, в който има не един Спайдермен, а цяла вселена от различни Спайдермен. Да, и прасето. Има и Спайдерменка. Да. Точно го за колата, за коледа Спайдермен. Да. Много кофто. А ще има собствен филм, ще има спин-оф. Така се говори, такива са слуховете, че ще има... Добре. А има и пижами. Супергерои обличат се пижамите и стават супергерои. Така ли? Летят. Да, аз ги гледам всичките сега. А ти значи си имаш любим супергерой? Да. И да видим на Диляна Попова сега. Кой е след това ще ми кажете? А, добре. Говори си с Диляна Попова. Здравей, изглеждаш супер добре. Какво правиш през всичките тези години? Толкова много корици, толкова много фотосеси и ти не си мръднала. Мръднала съм. Тук. Спортувам, пия вода, храня се здравословно, гледам дете. То ме зарежда. Детенце, как е? Детенцето е много добре. Страхотно. Расте много бързо. Има ли някакви таланти, които да развива от сега? Да виждаш нещо, в което може да се насочи? Развива таланти към опознаването на всеки вид динозавър. Ти направи се пак една, така да кажем, промяна в твоята кариера. От супер-мега успешен модел ти стана и актриса. Учила ли си актьорско майсторство? Не. Просто ме поканиха на кастинг за първия филм, в който участвах. Одобриха ме, снимах, след това участвах още няколко и така, но не знам това дали да прави актриса все пак. Как се научи все пак? То си има някакви тънкости, някой помагаше ли ти в това нещо? Ми помагат ми, да, актьорите обикновено. Допитвам се до тях, режисьорите. Гледам много американско кино. Кое кино харесваш най-много? И европейското харесвам, и американското харесвам също. Ако имаш възможност да играеш с който искаш актьор или актриса от цял свят, кой би си избрала? Може би Шон Пен. Шон Пен. Не мисля, че ще ми стиска, обаче при всички положения. А има ли някоя роля от вече изигран филм, която би искала ти да изиграеш? На мен много ми се играе в приказка. Искам да съм някакъв герой, искам да съм от друго време. Нещо е такова, много ми се играе. Много ще отива. А тази Ан Болейн, какво сте подхванали от... Да, и то такава зловеща историческа персона. Да, аз не искам да играеш, да ме обозглавяваш. Интересна е нейната история. Интересна, ама трагична. Кое е интересна? Трагична, да. Е, нищо да е, ама да го питна. Могла да изиграеш Елза от Леденото кралство. Да, вярно е. Елза. Така особено както си бяло-синьо с русите коси. Ледена ли ви изглежда много? Не, не, тя е позитивна, тя е добър герой. Не съм запозната с Елза, за съжаление. Знам, че беше голям хит тук тези една-две години. Да. Виждам те просто. Добре. Аз съм Елза. Останалите, дай да разпределим някакви роли, ако такова нещо. Ако такова нещо да измислиме, да си походатайстваме. Мега сладка, както знаем. Така, че какво си ти? Ами мега сладка. Аз съм жената котка. Мега сладка. Тя пък си избра жената котка веднага. Криси, избрали си някоя сгирания? В мен си играе в пиеса на Шекспир. Ама се чува дали да бъде нещо романтично, или да бъда там вещица, или да бъда злоде, или да бъда Лейди Макбет. Ако искаш, аз съм с теб, да, в Айде там, да. Макбет може да сме вещи. В дълбоката драматургия. Не виждам в Батман. Мисля, че би се... Кой аз? Да, в Готъм. Това е скандално. Аз тия въобще не ги... Тия герои за мен. Скандално ли си ги? Добре, я и ти не мъцваш. Чудиш се. Винаги, като заговорим за роли, аз се чувствам изключително пренебрегнат, защото нито съм играл на сцена, нито се виждам така в някаква голяма роля. Не. На мен много ми харесва ролята на панелист. Не, аз искам, пак си отправям оферта. В откраднат живот продължението. Докторка да бъда. А с кого Диляна искаше? С Шон Пен, ако трябва да си избереш актьор, който да играеш. Български ли? Не, тя каза Шон Пен. Какво да си избереш? С Юлиан Вергов. С Юлиан Вергов? Ти си за откраднат живот. Ти е там да сме партньори. Аз санитарка ще играя. С Сарамазов, да. Обаче да партнирам, да. Кой? Санитарка ще искам. Който иска да се люби, аз да съм там. Една малка роличка с Моника Белучи да ми дадат. Аз ми се намарах
Каприо страхотна роля мога да направя. Не да стреляш много високо с Джони, не можеш да свалим една бутилка такава. Колко пъти? Между другото след рекламите виждаме едно човече по пижама се разхожда там за нас. И се долудости и смислила как ще ни бъде забавна Коледа, ако не след рекламата. Спим ли? Не, ще видим нови неща в студиото още. And it keeps it outside.